Тим Бумфест идва в Севлиево. Срещни се с любимите си инфлуенсъри, влогъри, актьори и тиктокъри и стани част от нашия мега концерт. Потопи се в незабравимата атмосфера на Тим Бумфест, заедно с Торино и Пашата, Мъци, Ивайло Захариев и много други. 18 юни. Мястото е парк Казармите, а входът е свободен. Аз ще бъда там. А вие?